Какво мислите за съвременната българска музика? О, това е много хубав въпрос. От Митко ще започне. Така ли? Не виждаш. Аз мисля, че в България и на Балканите има много интересен и различен стил. Има много талант, който се развива, но често минава под радара. Просто защото няма нужния ресурс за да се развие. Но в същия момент аз редовно откривам просто невероятни малки групи, които продължават с невероятен хъс да бутат напред и участ това, и това служи и като вдъхновение за нас. Без значение какъв е жанра на музиката, аз лично не се, всъщност всички ние не се ограничаваме до рок, метал и това, което свирим. Много добре пречупваме през нашата собствена призма това, което идва при нас от Запада. Определено има бъдеще за музиката в България. Аз мога да кажа, че има страхотна българска музика, която намираме. Примерно Soul Cold Crew, които правят сега тук дано да не отцапам жанра. Български да речем хип-хоп. Хип-хоп, рап. Които правят страхотни и страхотни неща. Ако говорим за модерна, зависи колко модерна музика, нали, я открил също. Подозирам, че тя по-скоро искаш да кажеш комерциална и мейнстрим ти е въпроса, колкото модерна. Така ми се струва, че ти е... Сега за комерциална и за мейнстрим, аз въобще не съм, честно казано, не съм запознат и рядко чувам нещо комерциално. Аз по-скоро харесвам по-малки такива изпълнители, които чуват в underground средите, нали, които правят нещо стойностно. И смятам, че такива има във всички жанрове, може да се каже, че има. Как ги намирате? Те се чуват. То, България е малка. Не, вие сте в Лондон. Как намирате кои нови underground имена в България да чуят? Те започват да се чуват, почваш да виждаш, че правят концерти, правят участия, пускат песни, пускат клипи. Така като чуваш едно име така известно време, в един момент решаваш да провериш за какво става. Значи най-малкото, ние бивайки част от underground-а в България, ние сме покрай Facebook и Instagram, ние сме приятели с почти всички останали от българския underground. И той като се появи едно ново име, трима да го споделят, ти се ще го видиш, да, нали? И почти винаги, ние реално се познаваме с тия хора, имаме много лесен достъп до тях и ги виждаме. Аз лично, преди, като бях по-малък, всичко беше рок и метал, но съм се научил, мисля, че всички сме се научили да уважаваме всичко, което излиза на пазара. Никой не е казал, че трябва да го харесваш или да го слушаш, но аз по-скоро го приемам. Някои неща не ми харесват в каква посока са и какъв им е таргета, какви хора ги слушат, и те самите на къде се насочват музиката, на каква публика. Това е съвсем отделен разговор, който не искам да подхващам. Няма смисъл, да. Но истината е, че и според мен има страшно много музика, която се прави в България, и технологиите в момента толкова много позволяват на всички да правят музика, че ще става все повече и все повече и все повече. И в един момент ще има предостатъчно качествена музика и тук. То вече си има. Вече си има. Аз съм даскал, нали, по музика. Какво? И вие сте били ученици не толкова далечно минало. Какво според вас трябва да се въведе още в училище? Или не да се въведе? Как да накараме учениците да обърнат по-голямо внимание на музиката? Музиката в голяма част за учениците е един свободен час. Да, абсолютно. Вярно, музиката, да, физическото и образителното изкуство, да, абсолютно са ги... Проблема, той според мен не е само в музиката като предмет. Аз мисля, че българското образование има фундаментални проблеми, които малко или много тенденциозно се опитват да затъпяват учениците и да ги разсейват и да ги отказват от образование. И според мен то тръгва от културата, тръгва от в семейството. Аз лично съм обръщал много внимание в часовете по музика, защото моите родители са ме бутали да ставам музикант. Не да ставам музикант, но да ставам музикално образован. Да. Да. Но да, не знам как да отговоря, защото аз самия също съм приемал този час за свободен час.
защото не сме правили нищо интересно. А какво трябва да стане, за да стане интересно на учениците? Значи, според мен, трябва да се мръдне вече от 18 век и от 17 век и да се покажат малко по-модерни неща. Значи, хората слушат музика, която се прави сега. Да. А когато им покажеш нещо от 1960 година, колкото и да е готино за тебе и колкото и да е фундаментално, те няма как да релейтнат. Те няма как да схванат това, което е като феномен за тогава. И може би трябва да си покаже културната стойност на такова нещо, обаче все пак тя музика се създава и сега, и преди една година. Съгласен. И затова може би трябва да се обърне внимание на по-нови неща, които да. Те ще намерят за интересни и които към които могат да имат някакво отношение. Защото на мен всякото са ми показали, да речем, някой класически изпълнител, колкото и да е голяма неговата културна стойност, ами аз освен да го оценя за това, което той е бил, аз реално няма да не мога да... Сега тук мога да не се съгласиш, нали? Той има си важността на това, разбира се, но мисълта ми е, че за да бъдат масата ученици по, как да кажа, ангажирани в това, което се случва, да. Смятам, че трябва да има нещо по... По-скоро трябва да се тръгне от сега назад, от сегашната музика, която слушат, има всичките им вдъхновения. Друг проблем, който е част от фундаменталния проблем с образованието в България. На мен дядо ми има книжарница и аз онеден отворих един учебник по музика за четвърти клас. И вътре пишеше подробно всички опери на Верди, години, къде са изпълнявани. Четвърти клас? Еми май да. Нещо такова. Не знам как се преподава музика в момента, мисля, че беше на Просвета учебника. Оперите на Верди, всички симфонии на Моцарт, всички етюди на Бах, всичко на всеки години, подробности, супер много информация, която е адски скучна за четене, за консумиране, за каквото и да е. Просто има ненужно много информация, която карат се едно задължение, ако ще бъде научено нещо, да се учи това. Еми, що трябва да се учи това? А ще по задължение, аз съм сигурен, че те всички слушат музика, примерно. Да. Той всеки си слуша някаква музика там, която намира по някой си начин. Или трябва да... Мисълта ми, аз лично никога не сме учили сериозно в час по музика. Никога не сме учили четене на ноти, ама сериозно, да ни хванат като в част по математика и както учиш как да смяташ, да учиш къде се пишат нотите, истинска нотна грамотност, което според мен е много полезно. Никога не сме учили ритъм, никога не сме учили мелодия, истинско пеене. Просто госпожата сядаше на пианото и свирише някакви песнички да пеем с нея. Никога не се отделяше внимание на музикалността, нали, отделяше се внимание часа да мине. И не знам, може би учителите трябва да се променят методите, не знам как трябва да бъде променена системата. Може би малко повече интерактивност от просто пеене на песнички в час. Причината е, че на хората им е скучно. Да, малко интеграция и на новите технологии. Както споменахме по-рано, толкова е лесно да създаваш музика в момента. А знаете ли, че много училища вече затварят кабинети по музика? Да, но... Той в Англия това е тази тенденция. Така. Изтегляне на пари от това цялото нещо. Но това не е адекватно. Няма как да имат учениците таблети или. Ние я взимат нещо. Насериозно. Да. Оставят се на заден план, което е опасно, защото музиката е важна за развитието на всеки човек. Свиренето на инструмент много развива в ранна възраст мозъка и синхрона на ръцете, на тялото, на краката, на гледането, на пеенето, на дишането, каквото и да е, развива изключително много синхрон, което е важно. И... Не само и за един подрастващ човек всички теми, които се разгледа в музиката. От културно ниво. Нали? Културно ниво. Не само емоционално, с един текст обясняваш точно ситуацията, в която си, можеш толкова по-лесно да осъзнаеш себе си емоционално и къде се намираш изобщо в обществото. Просто за мен лично, всички учители в моите ученически години, те самите са представили музиката като предмет на заден план. Нали? Не може просто целият ти час да преминава да дрънкаш на едно пиано и да очакваш учениците да го взимат на сериозно и да ходят на истински предмет там. Нали? Не може да излизаш от час по математика, където ти пишат двойка за три пъти бездомашно и да отиваш час по музика и там просто да пеете песнички. Няма логика. Няма как. Има много ученици, които пък въобще не нямат интерес. Нямат никакъв интерес. Ама аз нямах интерес, аз не влизах в часове по музика, мене са ме гонили от час по музика много пъти, защото... И ги рекъв стана.
Аз бях в много големи дразги с едната ми преподавателка, тя много ми завиждаше. Добре, сега сте в Англия, да, малко по-позитивно, стана много трагично. Не, не, ако темата за Англия няма стане позитивно. Така ли? Не. Не, напротив. Сега сте в Англия и свирите заедно. Може би тук е позитивно. Да кажем, че сега сме в Англия, но не задълго. Митко се прибира в България. Покрай него, вероятно, скоро и аз ще се прибера март месец. За пореден път повеждам щафетата. Да. Каза, че съм от образованието или завършихме? Не, ние завършихме. Завършихме. То Марто има още половин година магистър. Аз ще остана, може би, малко. Да, малко повече. Още ще дадем една почивка. Значи ние не сме спирали дейност, откакто аз съм 9-ти клас, не сме се спирали на едно място. От 7 години. И може би и време малко за почивка, за поемен въздух. Да имаме време за вдъхновение. Но да, ние честно казвам, никак не се чувстваме от дома си в Англия. Там сме си бяхме с ясна цел, образование. Много е ценно да излезе човек в чужбина, да види малко живот, малко да се научи, че като не си в толкова малка държава, всъщност на никого не му показа тебе и трябва да си работиш и много, много да работиш и много да усилия да вкарваш в каквото и да правиш. Защото тук малко хората се взимат твърде на сериозно и си мислят, че понеже всичките им приятели ги взимат на сериозно, всички трябва да ги взимат на сериозно. В Англия това става между другото. Не, в Англия това става, но като го видиш глобален аспект, като отидеш там и видиш колко много култура има и как на хората те живеят с тази култура, я имат под носа си и не оценяват, защото на никого не му пука, а пък тук се чудим къде да ходим вече, защото нищо не се случва. Вече не, вече се случват все повече работи. Е хубаво човек да види малко. А че какво завършваш там? Аз завърших музикална продукция. Музикална продукция. Аз завърших музикален бизнес. И ти си филмов? Вие сте готова фирма. Продукция. Ами ние, това е също една от целите в момента, но това е друг по-нататъчен разговор. И много, за разлика от много като вас, ви се прибирате в България, защото много хора решават да останат в чужбина. Да, но и много хора се прибират, между другото. Това да си го говорихме точно днес, че има такава тенденция на хора, които отиват в чужбина и се прибират. И това е особено в последните години повече. Има и много хора, които много умни и интелигентни хора, които остават също, изобщо никъде не отиват. Аз имам много приятели, които от самото начало са казали не, аз ще остана тук. Да. И ние се връщаме, защото сме отгледани тук с любов и искаме да вкараме любов обратно. И защото там хич не е забавно. И не, да си го говорим. Аз съм живял 2 години в Англия също. Не ми хареса Англия. Определено не ми хареса. На нас ни е много по-приятно. Имате ли други въпроси? Чакай. Ще гледа малко. Искам да си там какво мислите за така наречените фнефки. Това е хубава въпрос. Днес ги има отрегиняване. Какво значи? Аз дори не знам вече кой е еднодневка, кой не е. Обаче, какво да мислям? Аз как пак казвам, приемам всичко и те, щом се случва, някой има нужда от него. И щом някой го консумира, за добро или за лошо, то ще се появи на пазара, ще бъде измучено от него всичко, което може да бъде измучено и ще се умре. И това е положението. Няма какво толкова да мислим. То искаш, не искаш, то ще се появи и няма какво да им се сърдим на хората, които правят глупава музика и на хората, които я слушат. Те винаги ще ги има, ние просто можем да го приемем и да правим по-хубава. Айде последен въпрос, защото наистина тя трябва да направим саунда. Трябва да направим чек. В кои моменти бяхте добри и в кои лоши участвате? Сега така е хубав въпрос. Я бележниците направо и чувствам. Значи аз може би... Аз завърших почти пълен отличник, така че мога да кажа, че... Не мога да кажа, че съм бил добър във всички, ама така си имах... Държах си някакво ниво там. Аз смея да твърдя, че съм добър по математика, защото дядо ми е голям математик и много ме е научил. В същото време обаче бях много разсеян и правих толкова много грешки, чисто бъркаш плюс с минус и оттам всичко отива по дяволите. Но чак толкова много добър да съм бил по нещо, май нямам. Физиката ми беше интересна, ама не и задачите. Също, физиката ми беше изключително интересна, да. Обаче задачите... И за това сега се занимаваме с звук. Да. И също езици. На мен много ми вървяха езиците. Добре, да приключваме, нали? Да. Защото наистина има. Да, трябва. Да. Благодарим. Благодаря много. Благодарим ви много за интервюто. Имаме книга за гости. Ще запишем. Да се запишете в нея. Ние да поканим всички на концерта. Ако искате, останете, няма проблем.
Ако вашите ги пускаш ни, тая вечер сме малко. Ако искате ги, те са нашите хора. Да. Ако искате ги, извикайте и тях. Не се притеснявайте. Ще бъде готино, направили сме. Да. Ето. Как ти пишеш най-красиво. Точно предаването. MUTV, музикална училищна МУТВ, музикална училищна телевизия. Ма по-красиво. Няма да бъде музиканци. Вие бяхте с MUTV и предаваме интервю с наши гости бяха музиканти от Бъдръж. Ако това видео ви е харесало, споделете го, харесайте го. Успехи до нови срещи!